Дошли на етнографската изложба Алианската носия и нейните съвременни интерпретации. Намираме се в село Преславци, община Тутракан, Република България. На влизане можете да разгледате снимките от стопанската дейност и от живота на населението на село Преславци. Снимките са събирани по идея на кръжок Краезнание, а етнографската изложба е по инициатива на групата за обреден фолклор Гайтани при Народно читалище Светлина 1941 г. И можем да влезем в стаята с носиите. Изложбата започва с над 100 годишни носии, обличани на специални обреди, характерни за алианите в село Преславци. Ето тук можем да започнем с тази дамската алианска носия. Тя съдържа тъкана кенарена риза, панталони дон, фата, което е плесирана вълнена престилка. Отгоре се стяга с върви тъкани от 7 или 9 нишки, закопчава се с колан, изработен с ситни маниста. Ето тук можем да видим някои от манистата. Тя е с флорални елементи и имаме пафта и тежка кърпа на главата. Алианите изразяват любовта към природата чрез извезаните си мотиви в носиите си. Жената алианка не закрива лицето си и има равни права с мъжете. Ето тук имаме една мъжка алианска носия. Тя съдържа бяла риза, пояс, сърък и потури с тежки гайтани. Количеството на гайтан по дрехите понякога е извънредно голямо и показва аристократизъм. От тази страна можем да видим някои от ежедневните носии и с тях ще продължиме. Тази по-конкретно е на невяста. В нея има характерно наметване на булото. Окичена е с златни пентари, които ето тук някои можем да видим. Има тъкана риза, елек, шалвар и очкур, което е извезан плат, който се поставя по посоката на танца при момите е вързан отзад. Можем да видим подредбата на етнографската изложба е като в домашна обстановка на семейството. Имаме от тясно работен кът. От срещу нас напред имаме кът за готвене с огнище и отляво имаме кът за гости, който можем да видим. И имаме една малка стаичка с изложен чейз на момата в къщата. Можем да разгледаме малко чейзе. И това е.